Така че вървях с приятелката си онзи ден и тя ми каза "Just the tip". Just the tip. Обърнах се рязко. И аз казах "Какво?" Тя каза "Не, беше just the tip". Бях като "Какво е това?" Тя буквално ми показа това приложение. Това беше най-лесният начин да дам бакшиш на някого, който някога съм използвал. Проверих го на уебсайта и бях напълно убеден. Абсолютно ще използвам това за бизнеса си. Just the tip е буквално най-лесният начин да събирате бакшиши и да получавате по-добри отзиви. И всъщност да разбера кои от служителите ми са добри и кои не са. Това е проста програма за даване на бакшиши чрез QR-код, която буквално трябва само да изложиш и да забравиш. Можеш да влезеш, да видиш кои са най-добре представящите се служители, да видиш кой се старае и кой не, и буквално просто да го настроиш и да го забравиш. Това е едно от най-хубавите неща, които съм правил. Служителите ми са по-щастливи, отзивите ми са по-добри и аз знам това. Толкова повече за моя бизнес. Това е очевидно. Може би ще попитате, колко струва всичко това? Ето най-хубавата част. Напълно безплатно е. Така че, ако сте умни, бих ви препоръчал Just try the tip. Буквално е Just the tip.